Доброто е да помогнеш на човек или животно. Добър означава да помагаш на хората, да ги обичаш, да ги посъветваш. Коя дума е добра? Според мен, добрата дума е извинявам се, обичам те. Мерси, благодаря, извинявай. Много си добра, много си добър. Добрите думи са много. Повече ли са лошите думи? Да. Добре дошли в една от класните стаи на основно училище Георги Стойков Раковски в село Голямо Ново, област Търговище. Тя изглежда като всички други класни стаи, които сте виждали, но всъщност е необикновена, защото учениците в нея пишат единствения по рода си учебник по доброта. Не е случайно темата за доброто, защото децата са свидетели на немалко лоши неща, които се случват в ежедневието. Това няма как да не влезе в училище и да се отрази на децата. Затова решихме, че е време да говорим за доброто. А да напишем учебник по доброта, всъщност идеята беше на децата, тъй като известно е, че всички деца имат учебници по всички предмети, но ние тук решихме, че малко е писано в другите учебници за доброто и затова решихме сами да си напишем учебник по доброта. Всичко започва от училищния празник в Световния ден на толерантността, 16 ноември. Тогава една черна дъска едва побира хубавите пожелания, написани от децата и техните родители. Повечето от тези послания бяха: искам да съм добър, бъди добър, обичай приятелите си, уважавай близките си. Учебника има за цел наистина да събере различни добри постъпки. Децата трябва да напишат за различни добри постъпки и съдържа 110 страници за това, защото нашето училище има 110 годишен юбилей. Това е символиката. Автори на учебника по доброта са учениците от 5 до 8 клас. Ръководител на проекта е учителката по български език и литература Славка Георгиева. Учебника ще бъде разделен като истински учебник на раздели, в които ще бъдат включени съчинения на децата, които сега всички ученици от 5 до 8 клас пишат. Задачата им е до края на месец февруари да пишат съчинения на тема за доброто. Доброто в различните негови форми. Децата пишат за проявена добрина към възрастни хора, към хора с увреждания, към животни, към приятели, към близки. Това всъщност ще бъдат и нашите раздели. Когато съчиненията станат готови, текстовете ще бъдат обработени на компютър, за да се изчистят грешките. Децата ще нарисуват и илюстрации към историите за доброто, които са написали. Главната цел е подобряване на комуникацията на български език на нашите деца, тъй като те са билингви. Децата 100% са от ромски произход, принадлежат на ромската група Милет. По вероизповедание са мюсюлмани, а семейният език е турски. И се наблюдава много силна интерференция на двата езика. Децата смесват езиковите кодове и изпитват много затруднения при комуникиране на български език. Въпреки затрудненията, учениците на Славка Георгиева полагат усилия, стараят се и с постиженията си доказват, че всеки заслужава шанс да покаже какво може. Асоциациите са негативни в повечето случаи, но истината е, че ромските деца са много експресивни и могат да бъдат лесно и бързо мотивирани за качествена работа. В училището в село Голямо Ново има театрална работилница, ателие по приложни изкуства и танцова група. Пусти, пусти, даде, туда, пуля, маре, туда, пуля, маре.
Какво означава да си добър? Кои са добрите думи? Кой е добрият пример? Отговорите от авторите на учебника, който ще учи на човеколюбие, уважение и толерантност. Дай ми пример за нещо, което е добро. Ами, преди няколко дена аз с моята приятелка се скарах заради едно нещо и просто много кофти ми стана после и отидах и се извиних и тя ми се извини и според мен това беше много добре. Добро е човек, когато иска да помогне, но не може да помогне на някого. Примерно, нямаш си парички. Виждаш някой, който също няма, но иска да си купува нещо. Но няма как да му помогнеш, но искаш да му помогнеш. Това също е добро. Един ден една стара жена минаваше по улицата. Тя нямаше пари за храна и аз си дадох храна малко. Браво, това е много хубаво. Защото винаги трябва да се помага на бедните, на които нямат средства да... за пари, за храна, за дрехи. Като видя един човек, който не може да си купи, например, закуска, давам му част от закуската си, за да се нахрани. Кой е най-добрият човек, който познаваш? Баба ми. Защо? Защото като видя един човек, само му помага. И зад него не казва едно лошо нещо, само за добро мисли. Ами, майка ми. Госпожите, родителите и са учениците. Все добре насъветват. Те са най-добрите приятели, дето аз ги знам. И научат да правим добрини. Майка ми. Защо? Ами, защото много я обичам и тя никога не ми се кара, никога нищо не ми казва лошо. Винаги се обръща с мене с добро. Ако аз съм направила нещо лошо в училище, тя ме съветва с нещо добро. И така, винаги ми помага. Теб кой те учи да си добра? Цялото ми семейство. Как? Съветват ме. Ставам... Виждала съм добри случки. Майка ми. Как? Тя ми съветва с добри неща. Казва ми, ако някой е с тебе лош, ти му отвърни с добро. Не е ли нечестно така, това да е лош ти да си добър? По-честно е той, ако е и той да е добър. Някой да му съветва, да му каже и ти да си добър. Повече добри ли са хората или повече лоши? Повече добри. Пожелавам си всички хора на земята да са добри и да са щастливи. Може ли да е така? Възможно ли е това? Може, който го иска, може да го направи. Ето някои от сюжетите, които ще станат част от единствения по рода си у нас – учебник по доброта. Ами един ден отидохме с приятелката ми да разходим. И видяхме един човек, който спешно трябваше да занесе детето си в болница. И един друг човек му каза, аз ще те заведа и го заведе. Ами един вълк гони децата и аз отивам там, налепа. Плашвам вълка и спасявам децата. Като Супермен. Да. Само че Супер Сашо. Да. Ами аз в моето съчинение, първото ми съчинение беше за едно коте, което бях го намерила на пътя. Беше се чупило кръчето и го бях превързала. Опитваме се да учим нашите деца да бъдат добри. Не само като пишем съчинения за добро. Традиция в училището благотворителността. От няколко години, може би 5 или 6, ние всяка година провеждаме по една голяма благотворителна акция. Тази година в момента тече също благотворителна акция в помощ на приюта на отец Иван в Нови Хан. Така че доброто е и на практика, и в действие. Браво на вас! Какво събирате? С какво ще ги подпомогнете? Решихме, че най-добре е да съберем някакви парички и така всяко дете определихме да
носи по едно левче, въпреки затрудненото положение на повечето от нашите семейства. В класната стая, в която се пише учебника по доброта, има и две кутии пълни с малки листчета. Голямата кутия е пълна с хубави думи, а малката с лоши. Винаги се опитвам да науча децата, че думата има голяма сила. И тук точно сме сложили две кутии. На едната сме написали «Радвам се». Когато сме радостни, щастливи, ние казваме добри думи и пускаме на лище своята добра дума. На другата кутийка сме написали «Ядосан съм», защото всеки има право да изпитва и обратните по знак чувства, да бъде ядосан и съответно да иска да каже лоша дума. Когато имаме желание да кажем лоша дума, ние се пишем и я слагаме в тази кутийка. Не случайно сме сложили малка кутия за лошите думи. Какво се случва с добрите и лошите думи накрая? Ами, в края си ги четем и виждаме, те са абсолютно анонимни. Виждаме какви лоши думи можем да употребим, когато сме ядосани и съответно какви добри. И най-важното е следим количеството на добрите и лошите думи. Може ли да извадим една или две добри думи и да видим? Не знам, лично цяло добра. Може да има. Нищо. Днес е много хубав ден. Това е добрата кутия. Сега да видим лошата, дали да я прочета. О, не, нека да не чета лошите думи. Има лоши думи. И география. Тя е на 25 години и е избрала професията, защото обича работата с деца. Те подхранват в мен детското. Аз, както обичам да казвам, остарявам, но отказвам да порасна. Те ми помагат да не пораствам. Аз не искам наистина да губя детското, тази чистота, която те ми носят. А тук децата наистина са чисти. Деца на природата, няма я тая суета, няма я тая, как да го кажа, превзетост и преструвка. Те са изключително искрени в своите реакции, в своите действия. Когато усетят, че ги обичаш, те ти отвръщат на 100% със същото. И на мен лично ми стига това, че децата ме обичат, че те сякаш рисуваш на едно празно платно и в тях има една жажда да научат нещо. Помагалото по доброта, написано от учениците в село Голямо Ново, ще участва на фестивала «Отворено сърце» във Велико Търново през юни следващата година.
Учебникът трябва да е готов за празника на буквите – 24 май. Така в деня, в който честваме светлото и всекидневно чудо на езика, както казва писателят Георги Господинов, ще имаме още една причина да вярваме, че е по-смислено да сме добри. Аз искам да допълня, че ние правим този учебник, за да разбере цяла България, че доброто е най-важно.